Здравейте, с новините по света и у нас. Начало на предизборната кампания за парламентарния вот на 4 април. Тя ще продължи до 2 април, а 3 е ден за размисъл. В надпреварата за 45-то Народно събрание се включват 22 партии и 8 коалиции. До 31 март болните от COVID и карантинираните трябва да подадат в общинската администрация заявление, че ще гласуват с подвижна урна. За да се сформира такава секция, е нужно да има поне 10 заявления от избиратели. На предстоящите избори в секциите с над 300 избиратели ще може да се гласува с машини, освен с хартиена бюлетина. Според инструкциите на Здравното министерство, машините трябва да се дезинфекцират след всяко гласуване, както и химикалките за вот. И към данните за разпространение на COVID в страната, 2198 са новите случаи при направени 12167 проби. Това означава, че положителните са около 18%. 1638 души са излекувани, починали са 93-ма. В болница са малко над 5307. Ваксини са били поставени на 20376 души. Поставените дози са 268500, а над 46700 са получили двете дози. Този месец очакваме около 300 000 ваксини от одобрените производители, което ще позволи отваряне на зелените коридори след 10 март. От вчера работи електронният регистър, чрез който може да изберем дата, час и препарат за вакцинация. Регистърът позволява да се променя часа и мястото на имунизация, както отказ на вече потвърдения час. 24 часа преди имунизацията ще получите и напомняне за часа и мястото по имейла или с СМС. Над 19 000 души вече са си запазили час за имунизация. Заради значителния ръст на новозаразени във Враца и след предложение на Общинския оперативен щаб, там се въвеждат допълнителни противоепидемични мерки до 18 март. Задължително е носене на предпазни маски, на открити пространства, когато има струпване на повече хора. Забраняват се свижданията в болниците. Мерките срещу настъпването на коронавируса ще бъдат различни във всяка област у нас. Местните щабове вече сами ще решават как да се борят с разпространението на COVID-19. Решението е на Националния оперативен щаб, а причината твърде големите разлики в броя на заразените в отделните региони. В Бургас вече спряха плановия прием в болниците. До сега няма регистриран грипен вирус у нас. Това каза в денят започва вирусологът Любомира Николаева Глумб. Тя обясни, че това се дължи на няколко фактора, сред които предпазните мерки и ролята на вакцинирането. И още защото сега COVID-19 е доминантен вирус. Всички проби, които пристигат, се изследват и за грип, а още повече, ако пък са насочени от съответните изпращащи заведения. Така че до момента, днес сме 5 март, няма регистриран случай на грипен вирус. В момента не се вижда много други, нали, други причинители на респираторните инфекции, но може би това е защото в биологията има едно такова явление, вирусна интерференция се нарича и обикновено един вирус става доминантен и към момента това е COVID-19. Италия блокира износ на ваксини на AstraZeneca за Австралия. Става дума за 250 000 дози, произведени в страната. Правителството в Рим е първото, което се възползва от възможността да спира експорт на ваксини срещу коронавирус. Решението беше подкрепено от Европейската комисия. Австралия обяви, че това няма да засегне сериозно имунизационната и стратегия. За първите 3 месеца от годината AstraZeneca ще успее да произведе едва 40% от заявените за Европейския съюз количества. Причината – производствени проблеми. Ръст на новозаболелите в Европа. Според Световната здравна организация тенденцията е притеснителна. В много държави мерките се затягат и облекчават. Според проучване на Икономическата комисия на ООН за Латинска Америка и Карибите, неравенството и бедността задълбочават COVID-кризата в региона.
Три мощни земетресения разлюляха крайбрежието на Нова Зеландия. Беше издадено предупреждение за цунами, което няколко часа по-късно беше отменено. Най-силният трус е бил със сила 7,9 по Рихтер, според Европейския сейзмологичен център, като най-близо е Северният остров. Местната агенция за извънредни ситуации нареди на жителите да се евакуират. В медиите се появи информация за задръствания и проблеми с движението. По-късно стана ясно, че гражданите могат да се върнат по домовете си, но препоръката е да избягват крайбрежието. В Южния Тихоокеански архипелаг и Нова Каледония се вдигнаха вълни около 3 метра, а по бреговете на Перу, Еквадор и Чили е имало вълни с височина около метър. Няма данни за жертви и щети. Още новини ще откриете на BNT News BG, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва.